Здравейте хора, ето ни е тук с Никол, ще играем на Brawl Stars. Ще играем на Brawl Stars. Ето е тук, тя ето тази тук. И да. Аз съм тук. И днеска ние ще направим такъв челендж, в който трябва да играем с такива определени броуъри. Знаете какво искам да кажа? Добре, Никол, какъв да е първия вид? Най-грозния, най-силния, какъв? Какво? Айде, изваждаме най-силния. В кой беше моя най-силен? От тези никой не е най-силният. Буквално още никой няма който да бие любимия ми. Добре, хайде Никол. Let's go. Най-силния, забравя ли? Това е при мен най-отгоре при листата. Най-първият бролер. Никол. Силнията. Имам и хайпер чач при нея. Най-силният ли е? Дай да видя. Ще видя тук силно. Добре, нали виждате тя кой има, кой е взела? Тя има Док. Не е вече Док е вече вторият. Ти не си нормална, ама добре. Добре, взех Док. Видях. Добре, let's go, come on, зеп. Това е любимата ми дума от... Манди, бра. Как беше още това, което казваше твоя? Какво казваше твоя? Rhino Victor, no bro, Gideons. Command me, bra. Go. Умря. Мекс Енерджи. Само трябва да събереме Мекс Енерджи лака. Хора, не, ако този не оцелее, ще го разкъсам. Ма аз да го този. Но той е взел най-слабият. Хора, вижте, той е взел най-слабият тук. Аз и Никол сме най-стилните. Буквално е добре. Той е малко по-силен от моя, малко по-бърз. Ако съм ги така. Добре, да съм стил. Добре. Хора, искам да видите колко бързи ставаме. Дори само това да става. Този при нашата супер атака. Добре, умря. Тя е тази. Ставаме много бързи. Не. Аз не можех да мръднам. Извинете хора, просто аз така си говоря, що ме загубям. Аз съм много погубен. Хора, вижте. Това тук е станова. Тя е много силна. Даже, вижте. Добре, Никол сега с най-грозните. Аз ще взема буквално най-грозния, който имам. Хора, може би... Който ни е най-слабият? Най-грозният. Хора, този най-грозният, който имам. Или нямах ли един още по-грозен? Никол, кой е по-грозен? Този или този? Другия. Зиги е по-грозен. Да, между другото. Добре, твоя най-грозен буквално всеки го знае кой. Този. Да.
Хора, този е най-грозният, който никой... Ама с обикновения скин. Какъв е този Сам- скин? Ама с обикновения скин трябва. Никол с обикновения скин. Да, обикновения му скин е най-грозният. Хора, вижте колко е грозен този. Ама всички... И моя и на Никол е грозен. После следва най-хубавия. После следва най-хубавия. Хора, аз сега мразя този. И не мога да цепя добре, че ти си човек. Аз ето един няма да убия хора. Хора, не стига, че този, който аз в момента имаме е грозен, а стига, че... Вижте каква е атаката му, чакайте. Добре, не може да... Аз буквално всички ги убих. Добре. Ти буквално много убих. Нула. Браво. Добре, сега искаш ли най-грозния? Най-безполезния. Обикновения. Безполезния. Хора, най-безполезния буквално е този. Той имаш толкова с него. Какъв матч? Ти Зери най-грозния. Зери... Чакайте. Нека да се така. Никол, това най-безполезния ли е, който имаш? Да. Добре, аз и Никол тук буквално сме малко изморени. Тя е още на училище, аз съм си вакансия, но пак не ни хареса. Ние без това ще победим. Че този, който аз имам е безполезен. Никол, айде ние тук докато се биеме, кажи кой да бъде следващия. Айде, Никол, кой да е следващия? Кой да е следващия? Никол, кой да е следващия? Нека се мисли за нещо хубаво, а тя да един от най-безполезните, ама този, който... Казвам ти, че Гейл е много силен, а пък ти не ми вярваш. Между другото, Никол, този е буквално най-тъпият, който съм виждала. Добре. Добре, нека сега да е... този, за който сме спестявали много дълго. Аз съм спестявала много дълго за този. Аз май знам ти за кой си спестявала дълго или не си? Не този. Тази. Чакай, ето така нормално изглежда. Имам този. О, този е най-хубавия. Вземи този. Имам този. Този е най-красивия. Имам този. Вземи другия беше най-хубавия. Този? Да, този е най-хубавия. Хора, нашите си пасват.
не отиват на 6 от това. Нещо си пасват хора, вижте. О, никой има конкуренция. Толкова слаб е, ама да. Малко по-силен, малко. Да, Богу ми. Умно. Хора, лайквайте видеото, за да Никол, т.е. за да този Спайк успее. Ако не успееш, ще бъде разочарован или как се казва. Спайк успирай. Успявай. Добре, хора, приближаваме се към края. Само този пункт да свърши. И да, мисля, че тогава може да е идеален момент. Рок-н-рол! Моя благодарение успяхме да убием повечето. Само Кроу. Какво е това имат Кроу? Само Кроу остана. Ами, хора, мисля, че тук е идеалният момент за да приключи това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да натиснете лайк бутона и да се абонирате за канала с камбанка, за да не спускате още такива видео. Не забравяйте и да пишете в коментарите какво да е следващото видео на коя игра. И от мен и Никол, чао!